Дами и господа, добре дошли отново в зала Арена Армеец. Прякото предаване продължава с първият матч, който ще видим. Матч, който ще остане в историята. Професионалният дебют на Тервел Пулев. Той ще се боксира с Томислав Рудан, който всеки момент ще се отправи към ринга. 28-годишният харватин от Шибеник пристигна вчера, пропусна кантара, но каза, че не е дошъл тук, за да загуби. С 6 победи, 15 загуби, едно равенство зад гърба си. Ето го и Томислав Рудан. Той дебютира през 2008, беше нокаутиран още в първият си матч от Дъстин Диркс, който се готвеше заедно с Кубрат Пулев в групата на Ото Рамин. От всичките 15 загуби на Томислав Рудан, само 2 са с нокаут. В третият си матч той игра срещу Кай Робин Хавна, когато видяхме в един от подиграващите матчове малко по-ранечко. Ще имате възможност да се насладите на този двубой на запис веднага след основния матч Кубрат Пулев срещу Самуел Питър. Рудан губи по точки от Кай Робин Хавна в 4 рунда. С 7 поредни загуби е харватина, а това му е 10-тия матч за 2016-та. Страхотно посрещане за Тервел Пулев. Неговият брат Кубрат ще го придружи. Малко по-късичко и Кобрата ще се качи на ринга. Двамата имат специална връзка. От години се подкрепят на всяко едно състезание. Ето това заслужава Тервел Пулев. Пълни трибуни и страхотно настроение. Борислав Бояджиев, дългогодишният наставник на Тервел Пулев, сега ще го готви и за неговата професионална кариера. От този матч зависят и бъдещите отношения на Тервел Пулев с компанията Заверланд. При убедително представяне той може да получи по-солиден договор с бронзов медал от Олимпийските игри в Лондон е Тервел Пулев. Феноменално посрещане за Тервел. Всичко живо е на крака, около ринга. Една сбъдната мечта за Тервел, чийто професионален дебют се забави, защото той имаше договор с професионалното направление на АИБА, Олимпийската боксова федерация. Оттам искаха 20 000 евро за разтрогване на договора. А Тервел предпочете да изчака този контракт да изтече, след което да започне своите взаимоотношения с компанията Заверланд. Томислав Рудан, 186 см и получава усвирквания. Надали се надявал на нещо повече. Тервел Пулев готов да започне едно ново начало. Въпреки че на 33 години той има изключителен опит и вероятно неговата професионална кариера ще бъде форсирана да направи колкото се може повече мачове и да се изкачи по-бързо в ранглистите, за да може да атакува някои от титлите. Но за да стане това, той трябва да впечатли тази вечер. Неговият наставник Борислав Бояджиев даде много ценен съвет на Тервел да не се хвърля от самото начало, за да може да запази сили за всичките 6 рунда. Играе 8 рундови матчове Тервел Пулев в професионалното направление на АИБА.
Хубав апъркът на Тервел Пулев. Томислав Рудан принципно е боксер, който умее добре да движи. Има не лоша защита. Атака на Тервел Пулев. Ляв прав в целта. Опасно дясно круше. Браво на Тервел Пулев. Тотално доминира в началото на тази среща Тервел Пулев, а Томислав Рудан прави единственото, което може за да оцелее. Държи се на дистанция, но Тервел много умело го загражда, без да форсира чак толкова много темпото. Търси пролуки в гарда на Томислав Рудан. Атакува тялото българина. Минути и 20 до края на първата част. Внимателно организира своите атаки. Тервел Пулев ляво, дясно круше в главата на Томислав Рудан. Огромна разлика в класите. Поредна комбинация на Тервел Пулев. Този път Рудан имаше късмет. Публиката се включва. Влива допълнителни сили на Тервел Пулев. Ще гледа да избягва боя от близка дистанция Томислав Рудан. Ако брат Пулев много внимателно наблюдава матча, до него Ивайло Гоцев, менеджера на Самуел Питър. Вероятно ще оцелее в този първи рунд Томислав Рудан, въпреки тежките удари, които инкасира. Влиза с главата напред хърватина и получава забележка от Венци Николов, реферът на тази среща. Отличен десен прав на Тервел Пулев. Прекрасен старт за него. Ето и гонга. Отлично начало на професионалната кариера на Тервел Пулев. Тотално превъзходство за него. Никакви проблеми за българина. Много умело, много внимателно подбираше той ударите, с които да обсипва Томислав Рудан. Последният матч на хърватина беше на 12 ноември. Загуби от Франчиско Каталдо. Борислав Бояджиев внася необходимите корекции. Двамата се разбират само с поглед. Прекарали са много години заедно. Противникът носи на бой, каза Бой Бояджиев. Добре беше разучил той Томислав Рудан. А и самият Тервел каза, че тази среща не е за подценяване. Рунд номер 2. Тервел Пулев с белите шорти, Томислав Рудан с черните. Ще промени ли нещо в тази част Тервел? Не получи нито един удар. В началото на срещата Тервел Пулев, който е отлична предпоставка. Ляво круше в главата на Рудан. Изключително настроение. Апъркът в тялото на Рудан. Той е на земята. Ляв апъркът. Първи нокдаун в матча. Брилянтно попадение на Тервел Пулев, който веднага поглежда към своя ъгъл, за да получи указание как да действа тук насетне. Точно когато публиката започне да скандира българи юнаци, дойде този поразяващ удар на Тервел. Отличен десен прав на Тервел Пулев, след това и ляв прав. Дясно круше. Много разнообразен Тервел Пулев, прави страхотен матч. Между другото, последните му два матча при аматьорите бяха срещу двама боксери, които играха финал на Олимпийските игри в Рио де Жанейро.
Василий Левит и Евгений Тищенко. Нов апъркът в тялото, ляв прав след това. Дясно круше, пада на земята Томислав Рудан за втори нокдаун. Има сериозни проблеми Харватина. Изправя се. Ще продължи матча. Терва Пулев продължава с атаките. Да реши Томислав Рудан. Опитен боксер е той. Има 22 мача зад гърба си. Опитва се да накъса темпото, но не му се отдава кой знае колко. Навежда главата си отново Томислав Рудан. За последен път казва Венци Николов. Може би след това ще има и официално предупреждение за Харватина. Десен прав на Тервел Пулев. Дясно ляво круше. Беше преметнат на земята. Няма да има нокдаун тук. Обърса пода в тази втора част Томислав Рудан. Спокойно може да получи един боен прякор метлата. Само за тези 3 минутки, в които прекара на ринга с Тервел Пулев. Десен прав в целта. Десен прав отново. Прекрасно се получава тази техника. Страхотна класа показва Тервел Пулев. Десен апъркът в тялото. Ляв апъркът отново в тялото на Томислав Рудан. На границата беше Харватинът отново да падне. Още един десен прав в главата. Брутална екзекуция на ринга в Арена Армеец. Страшно подготвяне Тервел Пулев. Още апъркът в целта. Край на рунд номер 2. С тежка въздишка Томислав Рудан чу този звън. 60 секунди, в които той ще може на спокойствие да преосмисли това, което се случва до момента и как ще продължи от тук насетне. Почти всеки удар на Тервел Пулев носи болка по лицето на неговия харватски съперник. Много агресивно играе Тервел Пулев, а неговият наставник Борислав Бояджиев му казва да продължава с атаките в тялото. Един от специалитетите на Тервел Пулев. Погледнете апърката за първия нокдаун в матча, право в целта. Отлично действа с комбинации Тервел Пулев. Винаги когато усети, че е нацелил точно своя противник, веднага след това го залива с още няколко удара. Рунд номер 3. Дали това няма да бъде и последната част на този двубой. С мъка изкара предишния рунд Томислав Рудан. Десен апъркът в тялото. Двоен ляв прав пробва Томислав Рудан. Сега и дясно крушена Харватина. Ляво круше. Отлична атака на Томислав Рудан, който показва съвсем друго лице. Нямаше нито един точен удар през първите два рунда Томислав Рудан, но сега започна да атакува малко повече. Десен прав, ляв апъркът и Томислав Рудан е на земята за трети път. Болка, болка и пак болка. Няма да успее сякаш да се изправи Томислав Рудан. 8, 9, 10 и матчът приключва. Какъв дебют за Тервел Пулев. Впечатляваща победа с нокаут в третия рунд. Борислав Бояджиев е доволен, макар и да не го показва. Перфекционист е наставника на Тервел Пулев. Ще му посочи и грешките, ако има такива. Въпреки че Тервел изигра почти перфектният матч. Изключителна победа, която е доста ценна, защото до момента в своята кариера Томислав Рудан само 2 пъти беше отказван. Тервел Пулев успя да го направи за трети път. Калезал Арланд веднага се качи да поздрави Тервел Пулев. Промоуторът на компанията, наследника на фамилията,
каза, че бъдещите отношения с Тервел Пулев зависят от този матч. Нямаше как по по-добър начин Тервел Пулев да покаже на какво е способен. Имат нужда за Орландо от подобни боксьори. Съвсем доскоро техните състезатели в полутежка категория бяха крале. Имаха двама световни шампиони, Марко Хук и Йоан Пабло Ернандес, които вече не са в техните редици. Йоан Пабло Ернандес се отказа. Марко Хук реши да започне соло кариера, сам да се менажира, което се оказа грешно решение. Дами и господа, ladies and gentlemen, we have time of 52 seconds into the round number 3 when our referee in charge, Venceslav Mikhailov, steps in and calls a halt to the contest. Your winner by TKO, Tervel Pulев! Тервел Пулев, официално победител в тази среща, а феновете в залата са усмихнати, доволни и щастливи. Колегата Петър Стоянов сега ще се качи на ринга, за да вземе първото интервю с Тервел Пулев след неговия мечтан професионален дебют. Но пожелавам от тук насетне да върви само напред и да постигне успехите на своя брат при професионалистите, а защо не и да ги задмине. Тервел успя да направи това в олимпийския бокс с олимпийския си медал от Лондон. Последни снимки преди Пепи Стоянов да се включи. Какво начало на вечерта в Арена Армеец, победа с технически нокаут в третия рунд за Тервел Пулев в дебютния му матч на професионалния ринг. Тервел, първо поздравления, очакваше ли толкова бързо да мине матча? Ами, тактиката беше да не получавам удари, да спечеля матча с класа, защото беше ясно, че съм по-добре боксер. Въпросът беше как ще го спечеля и ако дойде нокаута, дойде. Това беше така. Като чу рева от трибуните, как се почувства, защото със сигурност на тебе трябва да ти е ясно какво ти е било в душата? Разбира се, много съм благодарен на всички хора за огромната подкрепа. Няма как това нещо да не повлияе на един спортист, когато играе пред домашна публика и вижда такова уважение и респект. В първите два рунда не получи дори удар. Изглеждаше сякаш ти си човека с над 20 мача на професионалния ринг, а не той. Ами, реално аз и преди това казах, че няма спор в разликата в класите. Действително, независимо, че той има 25 мача, аз на профи ринга нямам. Класата си е класа. Нали, колкото и съм скромен, нямаше спор, че аз бях фаворит. Имаше ли някакво притеснение въобще в тебе преди да излезеш? Да, разбира се. Имаше си престартова треска, тръпката си усещах, още повече тук вкъщи, може би пред повече от 10 000 души, няма как да няма. Могат ли да попречат тези 10 000 души, малко да има повече напрежение, отколкото трябва? Да, малко нож с две острията, но с моят треньор Борислав Бояджиев специално бяхме обърнали внимание на този фактор и бяхме го изговорили, бях подготвен психически. Каза преди матча, че това е маратон, а не е спринт. Как го почувства, защото наистина правиш вече промяна от аматьорския към професионалния ринг? Бяхме готови за маратон, ако дойде спринта, добре дошъл. Кажи само няколко думи, какво ще посъветваш и какво ще кажеш за предстоящия матч на брат ти, защото всички искаме да го чуем. Ами, доколкото успях да го усета аз, той е абсолютно мобилизиран и е готов. Преди матча също така каза, че че апетита ще идва с яденето за теб на професионалния ринг. Вече наясно ли си за какво си гладен? Не, много е рано. Пак прибързвате. Това ви е професионално изкривяване, което е нормално, но пак казвам, нека да мине половин година, една година, да направим някой друг матч. Това в момента беше просто начало, една стъпка, която беше задължително да направим, за да може да се ориентираме къде се намираме. Колко матча да очакваме от теб до година на професионалния ринг? Не се ангажирам с прогнози, не зависи тия неща само от мене. Благодаря ти, успех!